Талантливата Симона Иванова участва в кастинга за конкурса Детска Евровизия. Конкурсът ще се проведе в София от 21 ноември. Симона бе класирана на 5-то място на финалния кръг от кастинга. За това какви са нейните впечатления, как се подготвя за участие и какви са нейните мечти, разговаряме с нея. Много ми е приятно да разговарям с теб и съм много щастлива от това, че едно такова толкова талантливо момиченце е сега пред нашата камера. Ти си била най-малката участничка тази година в кастинга за Детска Евровизия. Как се чувстваше там? Много добре, много ми беше хубаво да видя отново Кокобенд и Слави и всички. Беше много вълнуващо. И аз много обичам, когато има такива участия и събития, на които да мога да отида и да се видя с някой и да видя нещо, защото е хубаво, забавно е. Аз дори ненавиждам скуката, аз мразя да ми е скучно. Ти стигна до 5-то място, да. Което за теб какво е, много, малко? Достатъчно е. Не винаги. Като за първия път? Да, не винаги е задължително човек да печели, но е хубаво да се забавлява. Каквото... Да намира нови приятели? Да, да намира нови приятели и така, да чувства музиката. Нали, то и специално за певците. Иначе за другите да чувстват, нали, танцорите, да чувстват, докато танцуват, да се забавляват, да го искат. Да, това е възможно най-хубавото, да правиш нещата, които ти харесват. Ами кажи ми, как минава един твой ден? Ти си ученичка в училище Димитър Благоев в Свищов. В кой клас? 4-ти вече. И как минава твоя ден? Съвсем обикновено, нали? Събуждам се рано, ходя на училище, после като се прибирам, ако имам домашни, пишат си ги, и после пея. И така. Колко време на ден пееш? Или няма определен? Много 1-2 часа, един и нещо. Всеки ден? Определено. Да, всеки ден. Когато не успявам, не пея. Когато не остава време. Разбрах, че пътуваш всяка седмица на вокален педагог. Да. При Свилена Дечева ходя. В Разград? Да, в Разград. Тя е много добър учител, много забавен, всеотдаен и още много хубави прилагателни бих използвала, за да я опиша. А как те приемат твоите съученици? Ти си медийна звезда, известна, талантлива. Чак медийна, нали, не чак толкова. Те ме подкрепяха през цялото време. Има някои, които завиждат малко, но и дори ме закачат на мене. На училище доста от дните, голяма лудница, обаче аз се държа с всички добре, и те нямат кой знае какви лоши намерения към мене, винаги ме подкрепят, както и моя учител. А не ти ли е трудно да съвместяваш всеки ден пеене, училище? Как толкова мъничка, толкова крехка успяваш да се справиш? Не, то не е чак толкова трудно. Човек, когато се старае и иска да свърши тези неща и знае, че трябва да ги свърши, той ще ги свърши. И то с удоволствие. А за нормалните детски игри ти си все пак на 10 години. Остава ли ти време? Компютър, какво обичаш да правиш? Какво обичаш да се занимаваш? Аз пак слушам музика. Аз много обичам да гледам филми. Какви филми обичаш да гледаш? Всякакви. Без страшни такива някакви, как да кажа, страшни оръжия, някакви такива. Не обичам такива. Обичам или някакви тинейджърски... Романтични? Не съвсем. Не знам. Всякакви забавни, семейни и така. Да. Много обичам. Знам имената, изодиите дори на много актьори и на колко са години. Нали, винаги гледам да търся нещо ново. И от страна на музиката, и на актьорското майсторство. Симона, за какво обичаш да си мечтаеш?
за много неща. Искам общо взето да бъда някой ден една преуспяла жена. Да уча актьорско майсторство, да се занимавам още по-професионално с пеене. Ако ми остане време някога в бъдеще, да стана и учител, защото е много хубаво според мене, макар и учителите понякога доста да се изнервят. Хубаво е, че нали, ти отиваш там на училище и учиш някое дете и му даваш някои от твоите знания, които ти си научил през годините. И е много хубаво да възпиташ някой, да го научиш на нещо. А ти имаш ли си някой твой идол, певец, певица или актьор или актриса, някой на когото така по някакъв начин искаш да приличаш? Не, нямам си определен, но харесвам няколко, дори наскоро. То не е вече много наскоро, но открих певицата Анастейша. И много си я харесвам и сега съм и огромен фен и искам някой ден аз да бъда втората Анастейша. Тя има такъв стил, има много висок глас, много специфичен, много е артистична и е красива, Но това не е най-важното, не е хубаво човек да е чаровен, за да може хората да го харесват повече, да го гледат повече, с удоволствие да го гледат. Много музикални специалисти се изказват, че на твоя глас отговаря да пееш българска естрада. Ти какво ще кажеш по въпроса? Харесваш ли българската музика? Някои песни да, някои песни не. Особено мисля, че ми отива и много хора го казват. Ливанова. Някога пях песента Детелини на едно участие. Даже скоро го слушахме този клип на едно участие в читалището. Пях песента Детелини. И тати като слуша и вика, той направо точно като Лили Иванова звучи. Те и фразите, те и украсява, нали? Така, тати също е музикален, и се изличива много добре нещата. Дори аз мисля, че на него съм се метна да съм музикална, защото той още когато мама е била бременна с мен и той слушал само Металика. Той сега е слушал само рок, Металика, хеви метал по-скоро, най-вече. И още от малка, тъй като нали, след като се родя, след като съм се родила, и той когато слуша Металика, има взима, слага му на коляното си и те има друска според ритъма и според темпото е тей. От българските изпълнители, кой е твой любим? Не знам. Аз и при тях нямам точно любим. Кои харесвам? Аз забравих. Аз пях песента "Звезда" на Ваня Костова. Тази песен, например, много я харесвам. И дори бях видяла наскоро Ваня Костова наживо, точно в читалището, когато пях тази песен и се оказа, че и Ваня Костова самата е там. И така, и се запознахме, тя ми даде много съвети, така че е хубаво да срещам много такива български певци и да се уча от тях, защото има много на какво да се уча от тях. Ето, с Орлин Горанов ще пея скоро. Това е голяма чест. Да, дуета на Марияна Попова и Орлин Горанов, чуме. С него ще го пея, много хубаво. Дори госпожата ми, Свилена Дечева, казва, че има много на какво да се уча от него и затова ако ми дава някакви съвети, много да го слушам, много да го гледам, как пее, по какъв начин, защото той е пял и оперна музика. И оперната музика, когато човек е учил да пее оперно, после му е по-лесно да пее. Това е най-трудното пеене. Да. Може да звучи малко смешно, нали? Но е много професионално, много качествено и трудно. И така, дори когато се разпяваме с нея, с госпожата, всеки път, и пеем и малко оперно, за да може после
с глас, като пея, другата постановка на гласа, да ми е по-лесно, да ми се отвори повече гласа. Тук се отваря и се заобля и така. Ти си твърде малка още, така че докато станеш по-големичка, може пък някой ден да те чуем и на някоя оперна сцена. Може, да, разбира се. И на световните сцени може. Аз много си мечтая. Искам да пътувам и на много места да отида, да знам много неща. Просто искам да се уча, да знам, да мога. Дори искам да отида в космоса и да видя планетите. За мен всичко е възможно. Абсолютно всичко.